Много бавно се обличаш, аз влизам. Айде! Ти си бруталистка направо. Да си реална направо. И аз се обърни. Диетите имат резултат, само това мога да кажа, разбираш ли? Водиш се, няма ли? Малко да видиш за какво става въпрос, тук разбираш ли? Трябва ли? Не, има още какво да се Експерт желае. на мен ми трябва. Има още тук. Къде според теб има какво да се желае? Тук имаме, това искам да го прибера. Сега искам тази част. Тук искам да прибера. В смисъл, вече съм почнал горе-долу да се вкалявам. Тази част искам така да прибера. Искам малко се пооформя краката още повече. Какво питам? Не ми е интересно. Добре, кажи, като лъж състояние? 500 кубика. Защити ме, моля те, кажи на телевизията, защото приятели ми да може да чуе. Да ти кажа ли честно? Вчера разговарях Честно с какво него. мисля? Какво? В смисъл, аз не харесвам жени с големи гърди. Добре, моите не са толкова големи. Искам да кажа, че моите гърди не са големи. Те отговарят с Аз пък размер харесвам злати. с размер с рамената, защото аз от плуването, където тренирах и хамбала. Ти си тренирала плуване. Да. Да, бе, И не. аз обърнете ли е гърба? Ти верно имаш широк гърб, бе. Голям е гърба. И имаш много татуировки, които между Да. другото може ли ми Да. кажеш, това е Да. майка ти Това е на майка ми, предполагам. да. Това тук. Това е едно перо, което много начало. А това е една татуировка, знае правата си. Тук горе са 3 думи, които характеризират мен самата. Кои са? Енергия, танц и сърце. Обичам да танцувам. Енергична съм и сърцето е за добрината ми и много съм вярваща и се татуирах един кръст преди 2 седмици. Преди 2 седмици, той Да. е нов. Нов е, нова татуировка е това. Тя си личи, че е леко нова. Да. Чакай само, това Know Your Rights. Нали това пише? Да, Какво означава? знае правата си. Защо? Тъй като Каква връзка? доста хора в България не се знаят правата, българите са много такива хора мързеливи в отношение на това да търсят правата си, да знаят правата си, абсолютно всичко и това много ме дразни и аз може би заради това си мисля, че ние сме от най-нагъзаните и който намине, той не е прикарал, нали, както се казва. Другата татуировка ми е тази. Това се направих, когато победих на Playmate-а, Венин Видевич, отидах, видях, победих. Това са думи на много голям човек, на Юлий Цезар, да. Що и подсказваш, само може да не Не, аз знам, сори! Откъде знам, може да не трябваше да видя това една. Другата Татуира татуировка, си която нещо ще и не си... знае какво е. Види, вече на Обама. Добре, айде сега марш навън, да сложа другото, последното бельо да Има ви ли покажа. още? Аз искам Има да още го видя едно, да. 100%. Злати, готова ли си? Да! Влизаме. Да не ни стресираш нещо сега. О, Злати, ти си луда, заклявам се. Това ли ти е второто бельо? Да. Това ми е, когато искам да правя приятно. Много приятно. Аз чух тройка, когато искам да Не, правя. тройка не. Съжалявам, твърде голямо. Ама между другото, добре сте ти направили гърдите. Да, Искам да кажа. хубаво сте направили гърдите. И аз се много обърни ясно. отзад да го видим това. Много си секси. А това твой приятел после като го гледа, дали ще е приятна изненада? Няма. Не съм чисто гола. Да. Вие тук ще сложите едни звездички, нали? Но искам звездички да ги сложите. Звездички не Задължително. Звездички червени нека да са. Я направя, за да ни улесниш те. Ето, направо да се. така. Ще стоят. Стой, моля ти се. Да, улесниш. добре, така. Добре, и това правиш ли му такива изненади? И да, правя. Смисъл за мен е много важно една жена да прави изненади на съпруга си, да го задържа по някакъв начин. Една жена трябва да се променя. Точно това нещо е заложено в нас жените, да го правим, така че не трябва да го правим. Много малко жени го правят. За сметка на това аз го правя и независимо дали ще имам деца и така нататък и колко, аз ще продължа да го правя, защото на мен това ми харесва. Мен харесва да ставам удоволствие на човека до мен. Обичаш ли секса? Много. Тройки? Не, тройка не. Аз точно това тръгна да му отговарям, че аз съм супер голям егоист. И... То на мен, аз нищо не съм питал за тройки. Не, ще да питам. Аз между другото май. Ти ли беше? Да. Окей, обърках вече фронтовете, съжалявам. Твърде голям егоист.